e carte. Ай, Верка. Леле, Верка, това се Еванция. Дружество! Бързо, мамо, Верка, те го доле. Ходи да го зафрикавamo. Те го доле. Верке! Чути ме. Хайде да го направим до Сиренадо. Не, заеби. Защо бе? Абе, он е много лоша, баксус. Айде. Абе, от 3 земји е била на шверц, 3 земји се разпаднава, не постои више. Сири те плесно. Едно Сиренадо. Добро, поменаја сам, бе. Верче! Верче! Вере! Време си лети много бързо. Я си остарен, колко ни беше некак хубаво, само сети се. Какви глупости си правезмо, нек ти текне. Текнуе ми мене много по-често, него što мислиш ти. Задоволи се с тия твои фраери и на руке пери си. Верке! И време и на Тебе ке ти пройде, че остареш и ти. Стара девойка ти ке бидеш, Верке, знаеш ли? Никой нема да те сака, живи майка ми. Да умре ми татко ти и майка ти, под луку да пукнеш и ти. Млада девойка, че остану я, имам си спонзорка. Елај, Мари, Верке, елај. О, Жежи, Како? краткотрайни су ти спонзори, бързо те читам сви. Верке, ти не си за на ноге две, ти си за на 4. Главу и дува яка промаја и празно е ветар ждири. Да ви изеде църна рана, да ви изеде. Ако ви се качи само. Качи се, Изабела! Качи се! Айде да те видим. Верке. Хайде, качи се, Изабела! Качи се, Изабела! Не ми е тежко да се качуя. Не ми е тежко, не. Не ми е тежко ни да патуя. Всеки виде. Верка майонез, ала Верку, само земјотрес, Верка майонез, Верку, само земјотрес. Само земјотрес, пукни вече! Изабела. Не ги сакаш едно цигар. Сакаш што да кажеш? Не ми е тежко да се качуя. Не ми е тежко, не. Сега нема ни да падну я. Сега видите. Пушта!